Иран разкритикува Полша заради форума за Близкия изток през февруари, който ще се проведе във Варшава по инициатива на Съединените щати. В края на миналата седмица стана ясно, че на 13 и 14 февруари Вашингтон организира среща в полската столица, чийто фокус ще бъде дестабилизиращата роля на Техеран в региона. Агенция Ирна съобщи в неделя, че висш служител на Иранското външно министерство е казал на полския шарже дафер, че Иран смята форума за вражеско действие срещу себе си. Иранският дипломат е допълнил, че Техеран обмисля реципрочни действия. Външният министър Мохамад Зариф по-рано написа в Твитър, че полското правителство няма да успее да измие срама. Докато ние спасявахме поляци през Втората световна война, сега те провеждат антиирански цирк, написа още Зариф. Детайлите около предстоящата среща бяха публикувани чрез съобщение на Държавния департамент в петък, а държавният секретар Майк Помпео даде подробности в интервю за телевизия Фокс. Преди по-малко от година президента Доналд Тръмп изтегли Съединените щати от ядреното споразумение с Иран от 2015 година и възстанови санкциите срещу Техеран. В края на миналата година той обяви, че изтегля страната и от Сирия, защото Ислямска държава вече е разбита.